са почиствали, обаче покрай празниците не само хубави неща се случвали. Аз пък днеска само за кражби, за какво лошо се случва. Съжалявам. Не, наистина. Като кралицата не е казала нищо интересно, да. Но както и де, това, което ще ви покажа, наистина не е приятно. В навечерието на Нова година, на 31 декември, в Рим, страшно много птици са били убити от бомбичките и от фойерверките. Бяха показани драстични снимки, разпространени в социалните мрежи, безжизнени птици, които лежат на земята. Между другото, особено много са пострадали скорците, защото те изпитват невероятен уплах и стрес от фойерверките, започват да се блъскат една в друга, както и да се блъскат в електрически стълбове, в прозорци, и различни организации за защита на животните, между другото, от години настояват да бъдат забранени бомбички и фойерверки, което пък от друга страна не знам дали е възможно. И в началото на предаването видяхме кадри невероятни на светлини, на фойерверки, но така или иначе това е много голям проблем и се случва не за първа година и е доста стряскаща и неприятна тази картина. Да. Ужасно е. Между другото, вие знаете, че Николчето, аз се казвам, що я няма тук. Ако беше тук, сега щеше да скочи. Защото нали пък и кучетата много се стряскат от тия фойерверки и щяхме да чуем монолог за забрана на фойерверки. Под дивани и такива неща, ма чак да... И малките деца се стряскат от фойерверките, така че нали съвсем нормално да... Има животинки, които наистина много зле се чувстват, особено по-малките, по-страхливите. И Никол разказа как това е период в годината, когато най-много животни бягат и губят дома си, точно защото се стряскат и просто хукват на някъде. Аз много се надявам сега да запомним... Кой си държи отворена вратата на дома, за да хукнат животните някъде? Някой, който е решил, че точно в този момент си отваря вратата, за да фърли бомбичка. Бум и кучето, той избяга. Ама нека сега да знаем, че от тези неща са се случили, а не от... Защото сега много ще излязат спекулации. Сигурен съм, че това е от... Да. Страшни спекулации ще излязат. И сега, защото някои хора вече имат ваксини и сега ще почнат... Реакция върху птиците, да. Не от 5G. Не, наистина тези конспиративни теории са ужасни, които ни завладяват все повече. Лично аз се страхувам вече. Няма да си бия ваксина, защото не знам какво има. Лупаш кренвирши като ненормален. Как не знаеш какво има? Бил Гейтс те следи. Как да не знаеш какво има? То е ясно тази ваксина какво има. Колеги, сега говорим си разни интересни неща. Смятам да твърдя цяло едно предаване, но истината е, че подгряваме за най-голямата новина. Така? Която дойде от 2020, но се прехвърля през 2021. Представям ви нашият приятел Монолита! Ето го. Малко е надраскан, малко е вандализиран, за съжаление, Монолита. Той най-вероятно не е този, който сме виждали от предишните новини. Този се намира в Канада. Знаете, първите бяха в Юта, после в Румъния се появи, в Португалия, в Нидерландия. Да, но ето сега в Канада се е появил нов монолит. Мен ми стана интересно как в Канада, която аз лично свързвам с изключително цивилизована, възпитана държава, и някакви вандали са го надраскали този монолит. Но има надежда, продължава тази мода с монолитите. Може би и в Герман ще се появи един монолит. Аз го чакам. Представих си го, между другото, докато разказваш, си представих на нашия паркинг как идва на работа монолит. Ама то си се оказа чисто бизнес история тази. Те вече групата, която ги прави, сега не знам дали прави всички монолити, обаче по поръчка работи вече. И скъпичко взимат. И скъпичко, колко беше? 45 000 долара. Поръчваме си, пишем до група най-добрия артист, мисля беше. Направете монолит, плащаме, го монолита. Ако продуцента слуша. Първо монолита и тогава ще плаща. Ние сме говорили за тези монолити, ние сме... Ние сме един вид анти-инфлуенсъри. Те не трябва да ни пратят сега един монолит за проба, ние ще направим анбоксинг. Да, точно така, да направим едно пиар разопаковане на монолит и да ги... То трябва да сме целият екип за това. Няма как да стане, защото Криси каза, първо искат парите и тогава монолита. Ние в България затова няма монолит, защото първо искаме монолита. Румънския монолит, да той следваше толкова. Анди, какво ни отговарят зрителите?
зрителите на въпроса? Така, има озадачаващи желания от страна на нашите зрители, има и страхотни, разбира се. Така, Неймар Фенс ни пише GTA 5. Аз само да припомня, че питаме какво си обещахте за новата година. И профилът си име Неймар _Фенс пише GTA 5 и рекорд на FIFA, като рекорд е леко написаността, но това е геймърски хумор. Да пътувам свободно и да живея живота на мечтите си. Пожелавам ти го най-сърдечно. Да спра цигарите. Това си е абсолютната класика в обещанията и пожеланията за новата година. Да направя първия си милион, тъй като през 2020 не успях. Алекс Репорт, пожелавам ти го. Да съм гост на кафе. Направи ми впечатление, че доста хора са си го обещали това нещо за 2020. Висока цел. Да бъда бяла и добра за много години. Бъдете здрави, бяла и добра, добре. И да се науча да казвам не. Да казвам не, това е едно добро качество. Да, аз си пожелах така преди 3-4 години да казвам не и месав на кафе. Дали ще успееш, ще разберем след малко. След рекламата питам Джина, ще си спазим ли ние новогодишните обещания? Ще имаме ли сили и енергия за това или... без една дума, каква ще е 2021? Ето защо не разбирам BTOI. Защото I love rock and roll! Belong, they was with me, yeah, me. And I could tell it wouldn't be long, they was with